белки с знака сме и ще отваряме пакове на Riftbound. Това е наградата, между другото, която получавате, като сте в топ 16, топ 32 ли се? Колко си? 64. Топ 60, 33. Абсолютен нуп, защото всеки може да стане 33. То даже не се брои за топ. Ама няма значение. 15 смотани пака има, трябва да се отворят. Данката, ако мога ги отваря малко по-бързо. Марти, вземи да отваря, че той видео ще стане 30 минути. Ще ми свърши... Това е поне 10 да лут. 15 пака отваряме, трябва да се падне някаква карта. Оп, първия пак се отваря. Оп, нищо не се отвори. 5 евра, може би на добър ден. Марчето отваря, никой не отвори. Не съм го виждал никога. Оп, кулдавик светеш между другото. Оп, е това. Ето ухита. Струва точно 50 цента, ма яка карта. Оп. Оп, кой дойде? Никой не дойде. Светещ. Марчето. Аз имам вече 3. Гледаме. Оп, цепи са. Оп, Дариус, айде. Подпис ли е? Не, ти от такъв подпис взеш, то няма подпис това. Само легендите имат. 1 евро. Кой ти го дава? Много слабо. Много схлопо, винаги е хубава карта. Това е. Оп, Май е шефа. Центропето. Оп, Бринир. О, Волибер, най-силният лидер на тази игра. Не, силен. Има нещо. Откъде се цепи? Кой дойде? Foxfire. Foxfire, сигничъра на Ахри. Ще го играем. За това е За еврото. За 10. Да, и за D2 е хубав герой Ахри. Мартито са мъчи с паковете. Аз това ги продавам и ги отварям. Никой. Оп, абсолютно нищо няма. Оп, светеш такова. За всичките Hidden Blade. Никой. Силка на Дискорда 30 евра бърза. Може би повече. Колкото един тикет. Да, колкото един тикет между другото. Никой. Динар. Нищо. Между другото 15 тикета струват тия пакове. Светеш Дефай, той е хубав за Ахрито. Никой не отвори там. Ахрито бе, ние ще го съберем дека. 2 дека. Аз вече имам такова, обаче може да станат 2 дека бе. И ти да играеш Ахри на еврото. Ще играем Ахрито. Ще вземем металката просто на Ахрито, тя ще е нещо безбожно. Това е на Тимо Сигничера и някакви тъпи. Касус. Нищо. Картус. Той струваше едно време някакви пари. Чай сега да отворим последния пак. Фиора ли беше той бе? Да. Ей, че силно. Последния пак ли се отваря? Може ли? Това е същия последния. Това е предпоследния. Или? Това е последния. Пак батъл. Ама трябва да е точно 30 секунди. Ама бърз пак батъл. Бързо. Марти, отваряме. Показай. Оп, кой дойде? Руничка. Нищо. И Раса. Точно 20 цента. Как бе Раса струва? Как ще е 2-3 евра? А къде не го играе? Може да. Бъв спел. Какво го даваш това рулбук? Давай върти картите просто. По-бързо. Оп. Савич. 50 цента. Оп. Май няма нищо. Къса са. Какво е суто ле? Това беше за 15 тикета, 30 евро, 40 да ги сложим грубо. Всеки тикет е по 20 евро, може да си направите сметката дали направи пари или загуби пари.